Дами и господа, скъпи сънародници! На днешния ден, преди 139 години, възкръсва България. Много събития предхождат възкресението, но едно ги свързва – паметта. Паметта за вярата ражда българския велик ден и църковната независимост. Паметта за историята вдъхновява монахът Паисий да буди българите след векове на униние. Паметта за езика и буквите дава на възрожденците силата на словото, с което бунят своите съвременници. Синилата от бича и следите от теглото не са вазов мит. Но дори 5 века османско иго не изтриват спомена за това, кои сме. Човекът на бъдещето ще е онзи с най-дълбока памет, казва един философ. Дълбок корен се иска, за да устоиш на ветровете. За това е нужно да помним. Да не забравяме онези луди глави, които със саможертвата си върнаха българския въпрос в дневния ред на Европа. Да помним Батак. Да не забравяме селяните, които паляха домовете си, за да заслужат свободата си. Както четем у Захари Стоянов. Да почитаме шепата родни спартанци, които отстояха Шипка. Зад нас е паметникът на царя Освободител. Руският народ не се страхува от жертви в името на вярата и братството, казва генерал Скобелев. Под знамената на император Александър II, войни от много народи, руснаци, румънци, финландци, украинци, белоруси, поляци, литовци положиха кости за нашата свобода. Сърби и черногорци лежат на нашите бранни поля. Към всички тях е нашата дълбока човешка признателност. Човек без памет е победен от човек без бъдеще. Той дори не знае кой е, твърди един историк. Всяка епоха предлага своя заинтересована версия на историята. Но само оригиналът на възрожденците е съзидан с дела и написан с кръв. Него не бива да забравяме, защото той е фундаментът на днешна България. И нека не гледаме на миналото като на бреме. Миналото е капитал, защото всяко поражение е урок, а всеки триумф – вдъхновение. Когато страниците на историята се четат със смирение и признателност към жертвите, своите и чуждите. Да помним е дълг, защото историята не дава прошка за забравата.
Поклон пред загиналите за свободата на Родината! Да живее България!